Figure it. Чекаю ще едно. Ай, ще едно. Око с какавица. Види се на риба, бе. Црна Гора. Девети. Гроздобер. 2019-то, господа Олет. Първи път от Себастина. Да. Как да си да наискаймам? На ова. На... Иди натре. Натре, како пештера под водне. 100 метри. Длабина има. Иди. Ево, там каше темното. Око с какавица. Vizemska je Sins Penter. Zez ga pozdravu, Čkenbari. Pelagonci, Makedonci, Betovčan. Oko skakavica. 100 metri dlabina. Peštera podvodna. Profesionalci. Profesionalci, da. Ranijoci. Da. Baš ko bi ranijoci.